Здравейте хора, аз съм Божидар Даскалов и днес ще играем на Майнкрафт. Отново. Да кажем. О, забравих. Ще спра на пауза, защото... Добре хора, продължаваме. Аз влизам в сървъра, а Мартин Димитров сега ще дойде при мен. Аз съм Калата. Чаплена ли? Къде сега съм сървъра? Нико! Добре, сега ще продължавам градинката. Сега Дими. Продължаваме да се Дими. Веднага! Ти ще го убия. Малко влизаш ли? Да, влизаш. Ето гените са готови. Да, как мъртви? Мъртви! Не, от тази страна. Отлично. Скелетон. Родина просто не е много. Защо не мога да влезем сега? О, зомби яздещо паяк! Зомби язди паяк! Вижте хора! Забележите на спокойно. Зомби язди паяк. Направи да е скелет да язди. Да. Не мисля, че да би. Hello. Хвърли се! Ай! О, грипа. Иди в градинката. Или аз ще дойда на теб. Защо? Остане. Кой малчето смисъл има бутика? Арна пригна ден. Идеш и ти запреш такива. Сега ви свързвам направо. Без монстра, трябва да изляза от сърване. Но няма. Време... Ясно. Твоя етаж. Твоя е светло-синя, най-долния. Ето го. Може да си го завежеш както си искаш, но без да слагаш стени. Искам един надгоре. Няма, аз съм си тука. Не бе, ще направя друг по-нагоре. Не. Моля. Не. Не искам да съм на най-долния. Добре, взимай моя етаж, аз взема твоя. Не. Нали искаш да си най-отгоре? Метли! Просто ще взема на ниво етаж. Добре. Слизай долу. Малко е трудно. Метли! Продавам метли! Метли продам! Добре, на Марти е това да си. Падна. Иво, погледни към стълбите. Марти, погледни към стълбите. Подавам метли! Подавам метли! Я стой на мястото си. Не мърдай. Подавам метли! Не, казах да си останеш на мястото. Чакай, погледим пак. Подавам метли! От продаването стана... Подавам метли! Бадясък са! Ай, сега да видим как ще дойде. Подавам метли!
продавам метли? Дай малко да ти помогна, бе. Имам метли. Хубави. Точно така. Сейчас сколько направим този етаж. Добре ти насочи, защото това ако го стигнем, никога няма да го правим. Продам метли! Ами ние този етаж го щупихме вече. Не сме. Оли, тук пощупих нещо. Ама остави, аз имам да съда градината, Марти. Базаре, ма... Ще се направиш на оцеляване. Тъмно силно ли го правиш? Да, защото е по-яко, нали? Еми, моята е тъмно силно. Еми... Ама остави. Да, много. Що? Моят етаж поне е готов. О, Марти, почух си малко стълби, ама няма нищо. Прави си го както искаш, но само наслагай стени. Чули? Виж какво направих. Боже. Виж какво направи Лезли. Виж моите. Моето ли го... Аз сега ще напълна честа с храна. Сега ще напълна чест. Един чест с златни храни. Да, мога. Може да си правиш каквото си искаш, само да не слагаш стени, само да кажа. Ние сме на станции. Ако сме на оцеляване, е така там. Добре. Продава метли! Чакай малко. Продам метли! Продам метли! Продам метли. Продавам метли! Ох! Марти, погледни ма! Погледни ма! И ела близо до мен. Продам метли! Продам метли! Аз още една кабинка с легла. Значи, какво ми трябваше? Трябва ми тъмно сини легла. И... Излез от сервера и махни чудовищата, моля. Не, ние сме на творчески. Махни ги. Няма. Моля. Не. Моля. Казах не. Цъка, цъка, цъка. Моля, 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 моля. Казах ти не. Моля, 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 Колко ти да се мажеш? Колко ти? моля, моля, моля. Ако се махне от сървъра и ти ще се махнеш, нали знаеш? Няма, пак ще е нагрузка. Как я направих тази кабинка?
Чакай, чук, ще ми духа за дърта. Продам, мати! Марти! Тони! Имаш ли пиване за лата? Не! То да види това, че хлопа за ската. Марти! Може? Да. Марти, може ли в момент? Не. Може. Не може. Не може. Не може. Може ли кота? Няма какво да се разисква. Главата ти дисквате. Аз ще си правя паркур. Може ли и аз да играя в паркурачи? Да. И бе, аз в момента го стреля. Опа-ла. Първа паркур е труден. Но ще го правим на оцеляване, чули? Добре, бе. Може да продаваш ли? Да! Продам! Подаш ли мед? Това е невъзможно това паркур. Да се направи така, че малко по-нататък. Опа, чупих си последния и най-хубав паркур. Не отгоре, а от тук. После. Продам метли! Ама метли! Надолу. Му 5 стотинки. Госпожата е по-бързо. Госпожата е по-бързо от всички. Госпожата е номер 1. Да, знаеш как бие Филекс? Ти не си мислиш, че не знам. Идва ли във вашия час по технологии? Понякога. У нас дойде при музика. И госпожата му каза, че е педерас. Наистина, госпожата по музика каза, че пед... Е така, че е за- пидирас! Да. Аз си тръгвам. Тръгваш ли си? Да. До скоро, хора! Чао!